Експертите към кабинета на вице-премьера Николова вече са провели серии от срещи с лекари и специалисти по родилна помощ и проблемите на бременността. Моя кабинет структурирах работна група, която ще изготви една нова визия за нова демографска политика. Работната група включва експерти, учени от университетите, от БАН, включително и практици, както и действащи лекари от акушеро-гинекологичните болници. Вече проведохме и редица срещи с лекарите, като те поставиха и конкретната проблематика, която е свързана с раждаемостта, с пренаталните проблеми. Ще бъдат предложени редица социални мерки за подпомагане на майките с домашни помощници. В момента правим сравнително правен анализ на законодателството, който е в процеса на рамките на работната група, и след като експертите си дадат заключенията, ние ще обявим и конкретните резултати. Напълно сте прав. Трябва да има финансови стимули, обаче те трябва да бъдат реални и измерими съобразно възможностите на държавата. За една майка най-важното е къде ще, в коя детска градина детето ще бъде настанено, с какво ще го изхранва, какви доходи ще има, така че тя винаги обикновено бърза да се завърне на работа. Това, което ние предлагаме, и това, което в крайна сметка Министерство на труда и социалната политика, е различни социални мерки, които са за подпомагане на майките, а именно с така наречените домашни помощници, които да подпомагат процеса на отглеждане на детето. Но най-важното е детските градини, и аз считам, че трябва да се работи в политика те да бъдат безплатни поне до 5 години, и в последствие да се направи така, че и в училищата храноденът, който е на децата, да бъде безплатен, да се осигури необходимия храноден на едно дете, защото все пак ние трябва да се грижиме за децата, и приоритет на правителството, ролята на децата. Очаква се Министерски съвет да направи нужните разчети, за да се определи и финансовата помощ, която ще получават майките за раждане на второ дете.